Атрактивен автобус от 60-те години с надпис Jim Beam и невероятен външен дизайн събра погледите на мануващите в Стара Загора. С автобуса пътуват четирима щастливци, спечелили най-интересната награда на живота си. Три незабравими дни в автобус на Jim Beam. Наградата е за изпратена най-щура снимка от купон. Четиримата щастливци Петър, Иван, Асен и Станислав са спечелили журито с уменията си да се веселят до забрава. Тяхната снимка се е състезавала в конкурса, обявен по радио FM Plus, заедно с още 560 снимки. Наградата – три незабравими дни в автобуса на Jim Beam напълно удовлетворява младите хора, които освен че ще прекусят България, ще пият бърбан до насита. Истински бърбан, истински приятели. Това е концепцията на Jim Beam през последните години, а тя чудесно се вписва в приятелствата в купунджийска обстановка. Пешо, как прие спечелването на тази атрактивна награда? Зарадвах. Най-много се зарадвах, че мога да достигна и моите приятели. И така. Как ти че купона сега? Сега не мога да се пожелавам нищо по-хубаво от това да стане както беше миналата вечер в Пловдив. Много е добро. Кое ти е любимото питие? Jim Beam, разбира се. Jim Beam. Jim Beam. Много ли Jim Beam изпихте през това време? И до тук сме почнали втория кашон, май. Да, втория кашон. Втория кашон. Не смятам да продължим и в София да не се връщаме. Пълни. Пълни за Jim Beam. Да. Кое беше най-хубавото, което се случи през тези два дни, Асене? Пътуването, може би. И вечерта в Пловдив. Коя е най-хубавата част от купона тук за тебе? Пътуването, наистина. И играта. Автобус от 60-те години, а в него най-съвременна техника и оборудване, с което малко от най-съвременните заведения разполагат. DVD-плеер, кариоки, лаптоп, супер телевизор, уеб-камери, стереоуредба, електрически маунтайн байкове, макси-бар, кожен салон и какво ли още не. Щастливците вече са посетили Пловдив и Стара Загора, но големия купон е в Бургас. Автобусът на Jim Beam от 2 години пътува из Европа. След България той ще замине за Италия, където отново ще събере почитателите на хубавия бърбан и щурите.